Това е много важно, особено е за целия спорт, не само за футбол, е важна и инфраструктурата. Така че, както виждате, много общини полагат сами усилия. Ние помагаме като футболисти през програмите на УЕФА и на ФИФА. Само за последните 18 месеца сме построили нови 20 подобни обекта. На някои места са с естествен товар, други изкуствени като тук. Така че ако и Министерство се включи в това нещо, ще има много повече възможности за малите деца, защото това основно се насочва към детско-юношеските школи. Важно ли подкрепите на общините, имам предвид и община Несебър, която години полага усилия? Естествено, това казах и за това похвалих и кмета, с който сме лични приятели от много години, защото тук наистина се прави много. Не само от него, но и от хората близки до него, като Недялко и много други. Как ще коментирате представянето на българските отбори в европейските клубни турнири до сега? Значи, вече всичко е толкова равностойно и във всичките тури, дори и в лигата на конференциите, така че няма слаби отбори. Не е добро представянето към момента. Надявам се Левски и отбори да продължат до възможно най-дълго. Няколко думи за националния отбор. Правилен ли е пътя? Правилен е пътя, това са играчите и вие да направите четиримата тук селекция, няма, не може да извикате други. Така че това имаме разполагане в момента. Мате отбора, най-младия в Европа, сериозни треньори, надяваме се да покажат постоянна игра в предстоящите матчове и я правите с Иран и с Черна Гора. Благодаря.